Здравейте! И в събутния ден ще бъде облачно и дъждовно. В 8 области от Централна България са обявени предупреждения от първа степен. Вечерта от север валежите ще спират и в нощта срещу неделя облачността ще бъде разкъсана, няма да вали. Утре денят ще започне с температури между 8 и 13 градуса, а след обед очакваме между, 20, между 15 и 20 градуса. Вятърът ще бъде слаб в източните райони до умерен от северо-исток. Предимно облачно ще бъде в планините с валежи от дъжд, а над 1800 метра над морска височина ще вали сняг, като на места количествата ще бъдат значителни, ще има и грамотевици в планината. Вечерта валежите ще отслабват и спират, вятърът ще бъде умерен и силен от северо-исток. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 8 градуса, на 2000 метра около 3 градуса. На Великден ще преобладава слънчево време, само на отделни места в планинските райони ще превали краткотраен дъжд. Температурите ще бъдат между 18 и 23 градуса. В понеделник и вторник преди обяд ще бъде предимно слънчево, а след обед над западната половина от страната ще се развива купесто-дъждовна облачност и на места ще има краткотрайни превалявания. Дневните температури ще се повишат и ще бъдат между 20 и 25 градуса. В сряда, в четвъртък и в петък ще вали на повече места в страната и по-интензивно. Такава е прогнозата. Хубави празници от мен!